Мамичка ти, не се включваш, когато не иска, когато си искаш. Така. Здравейте, приятели. Това тук е... Гледайте, Ливърпул. Стадиона на Ливърпул. Така. Анфилд Роуд. Голямата работа. Тук малко снимки, ретро. Тюли. Аз си го мислих за нещо по-голямо. Какво да е? Няма кой. Тук е Гейтвей. Футбол клуб. You never walk alone. Някой друга купа тук. Кой е как? Не е нещо кой знае ко. Влакчета. Тук вътре официалният клуб стоя. Такива работи, кой е как? Джонсон, Лампард, другия Риз. Чай спуна върви, не? Дали заслужаваш, дали не? Поне вече сме били на Анфилд Роуд. Никой нищо може да. Няма да има матч тази събота неделя, тъй че със съжаление няма да видим вечното дерби Ливърпул Евертън, но другият е Бил Шанки. Това е някой от основателите. Кой да игра? Това е успех, сега вече остана да мера пътя и наобратно, защото нямам си на идея къде са в момента. Имам си някаква идея, ама не е много голям. Те си казвам. Welcome to Anfield. Да, късничко, ама тъй, като не ме пускат чифа от кораба да работя, нали, защото декарят. Юнга, чести там търкай, мисля като изпразнях има там да съм наравно с другите, пък парите 10 пъти по-малко. Здравей да е, поздрави на всички, видяхте през моите очи Анфилд Роуд. Ето тук се влиза.